Всем привет. Почнали клей да слагат? Да. Ой, клип ли правите? Ага. Започнали клей да слагат? Виж кажеш? Супер. Чакай се. Тихо. Да. Още малко изчакай. О, клея. Първи им клей. Чакай сега, стой. Славичкото ли? Не, то се най-свън. Виж пилой, всичко ти в яйца. Няма какво да гледам повече. Първа рамка им бях сложил за градиш. Почнали сега. Тихо. Ей сега идвам. Искам. Ей сега. Да, пълната си. Чай да спра малко, защото той пише ми ще го. Две рамки имат пило. Какво става, как е? Еми, две рамки запечатано пило имат. На новите? Да, виж. А ти тук стари нямаш, ще ли? Лейкоста. О, супер! Обаче виж пак на такоство. Дето и телта Гледай се. Ни градят, да. не снася майка. Да. Видях и аз. Еми, какво да правиш? После? Ама само от едната страна. Дет не е била основата. Разбираш ли? Дето не е телта. Да. От другата страна снася. Сектар, бе. Тук кой се е спрял, бе? Тук някаква зла. Изгради ли са до края? И двете. Двете им сложих. Слагай. Слагам около пилото пак по една и това. Слагай, защото да градят, да помогнем на другите. Те ще съберат малко милица. Че има две цвече. Те сме хареса как се чест. Чакай, там имаш ли пило? Еми да, има. Нямаш пило? Има, гледай. Сама си яйца пълна. Ама се служи тук е служи. Сложи се. Много накрая слагаш. Че вятър диза тук е сега. Как му да наразходи малко? Аз мечтая за вятър ти. Да. Иначе като цяло се завят. Тук даже и по-студено става, ама... Виж. 2, 4, 6, 8, 9 сега. Капало. Той до...
Цялата е снесена. Мгм. От другата страна има ли прашец? Мачкаш кириките. Мачкам, где ще ги оправят? Където е майката, бе? Където Да. е майката, чакай. Ей, пускай. Пасик ме гледа. Какво ще добавиш? Една. Лента. Чакай лента.